Това е стадото равнини зебри на Чапман, с които Софийския зоопарк наскоро се здоби. То се състои от 5 животни, като 4 от тях са женски, идват от Берлинския зоопарк и един мъжки идва от зоопарка Ходонин в Чехия. Това е обикновената и нормална социална структура за този вид. Той живее в стада с от 4 до 6 женски, с един мъжки. И ние се надяваме да се здобиеме в бъдеще и с поколение. Бременността при този вид животни е доста дълга, 12 месеца продължава. Но мъжкия, който се казва Татин, вече е станал баща на няколко поколения зебри в Чехословакия. А женските, които са с благозвучните имена Калибера, Астра, Алмера и Сарена, са на различни възрасти и вече добре се разбират с него. Зебрите се държат почти винаги заедно, както в момента, около хранилката с сено. И са в добро здраве. Може да ги видите в сектор Травопасни животни в Софийския зоопарк.